Когато Бог казва, имам мисли за мир за вас, може да бъдете в трудна ситуация, както аз бях, когато за първи път прочетох това обещание. Бях на военна служба в Румъния и имах малка книжка с стихове от Библията. Всяка сутрин я отварях, този път бях навън, правехме нещо и след това имахме почивка и аз извадих книжката от джоба си и прочетох. Защото аз зная мислите, които мисля за вас. Мисля за мир, а не за страдание. О, какво силно твърдение беше това за мен в момента, в който повярвах в него. В момента, в който приемете това обещание, всичко се променя, защото така сме създадени, за да функционираме чрез обещанието, чрез Божието Слово. И Той винаги има мисли за мир към нас. Но това все още не е на лице. Не го виждам. Аз съм в беда. Може би съм на военна служба, но Бог ми казва, имам мисли за мир към теб, а не за страдание.